Sim, Acho que a gente vem, vem trabalhando forte, né? misturando um pouco de treino com, com jogos. Isso é é normal, alguns jogadores estão um pouco cansado mas acho que a gente está no caminho certo fazendo esses amistosos e vencendo. Eu acho que a preparação é, é, é essa daí para que a gente possa fazer um, um bom jogo contra, contra a equipe do Milo. От началото на подготовката, нашия отбор се бори здраво, труди се много, смесваме тренировки с мачове и има някои играчи, които са изморени, но е едно от добрите полувремена, които направихме, целият отбор се подготвя, за да направи два добри мача срещу отбора на Милан от Лига Европа.